Тези, които не знаят какво е кундалини рейки, ще кажа отново, че кундалини рейки това е една комбинация на рейки, универсалната енергия, която ни е дадена с висше, и кундалини, която е нашата жизнена енергия. И всъщност по този начин работи кундалини рейки, като комбинира тези две мощни енергийни потока. Кундалини е свързана с притока на енергия от Земята, а пък рейки е свързана с притока на енергия от универсума, всъщност Вселената. Това е универсалната енергия. Някои я наричат Божията енергия, нали, в различните течения, учения и религии всичко това нещо се нарича по различен начин. Аз искам да уточня, че рейки не е религия. Нито едно рейки не е религия. Рейки е точно тази енергия, която ни се дава с висше. И искам да кажа, че някога, много хиляди години назад, една цивилизация му е работила дори още от раждането, малко след като са раждали децата, те са били давани рейки да могат да работят. И тогава са съществували над 300 символа в класическото рейки. Сега в класическо рейки имаме, мисля, че 7, ако не се лъжа. Представете си, нали, колко са редуцирани нещата и колко всичко е. Но имало е така старание от много страни древното знание да бъде забравено, загубено и така нататък. Но човек търси начин да работи със себе си и ако търси възможност това нещо да се случи бързо, без сложни програми, без сложни дълги процеси, това нещо може да се случи с кундалини рейки. Кундалини рейки, след настройка, човек, знаете, може да си прави сеанс между 3 и 5 минути. Аз препоръчвам сеанса да бъде между 5 и 10 минути. Кундалини рейки работи без символи, работим само с намерението и силата на мисълта. И в комбинацията, разбира се, на двата енергийни кръга. Има много спорове в пространството на енергийните кръгове. Как се движи енергията в нашето енергийно тяло, пък ако щете и в нашето физическо тяло. От гледна точка на кундалини рейки, ние имаме два кръга, не един. И тези два кръга са взаимно допълващи се, те са симбиотични и продуктуват една синергия. Тоест един не може да работи правилно с другия. Първия кръг е, ако вземем кундалини кръга, той е този, който от заземяването от земята, през корена чакра, се завъртва, минава през върховна чакра и отново, нали, това са отворени кръгове. Рейки кръга, така погледнато, от гледна точка на кундалини рейки, е този, който с висше сваля универсалната енергия, протича през върховна чакра, минава през подземното ядро, отново коренна чакра и се затваря. Така че ние имаме два енергопотока. В пространството има казани и изказани единия и другия. И има едни такива лючи, къвги, кой е правилния, и двата са правилни. И двата са ни просто жизнено необходими. Сега обаче ние, когато казва се на нас, ни дадено по призвание, по рождение, правото да ползваме тая енергия. За съжаление, както казах, всичка тази информация с хилядолетията, с вековете е била просто малко поскрита, считало се, че само в един момент, както в цивилизацията му, всеки е можел да работи и да борави с нея, в един момент в течението на човешката история се е считало, че само избраните могат да работят, да ползват, след това само посветените могат да я дават на други избрани, не всеки да я ползва. Смятам, че всеки трябва да има достъп до това нещо. Тази мощ и тази сила, с която ние можем ежедневно да профитираме и да разполагаме и да работим за себе си.
И не само за себе си. На всички останали, нашите близки и така нататък. Дори има по-далечни хора.